Кубрат Полев след последната пресконференция преди големия матч в събота на брат му Тервел, който е главният матч на събитието. Кубрат ще играе срещу американец Форест. Кобран, ти днеска беше големия хит на пресконференцията. Буквално всички гледаха тебе, всички чуваха тебе. Видях след това, че медиите те цитираха само тебе, като подготвяха репортажите. Беше супер уверен, директен, дори те нарекоха, че водещият каза, че много уважава този начин на говорене, той е начинът на говорене на силата. Ти беше категоричен. Не само силата, уважението, в крайна сметка аз показах и уважение към противника, но просто трябва да си знае какъв ще бъде развоя на събитията и така. Абсолютно уверен тръгваш. Знаеш, увереността идва от подготовката. Когато човек е подготвен добре, има увереност в себе си и това, нали, му дава необходимата сила и самочувствие. Определено Форест изглеждаше доста... Много хора, които имат самочувствие, нямат никакво покритие. Нали? Така че при мен не е така. Аз дори съм прекалено така понякога мил и любезен с хората. И те ми се качват днеска на главата. Днеска беше различно. Да. Форест изглеждаше, откровено казано, аз ще бъда груб, доста смачкан. Моя опит на пресконференции, това държание беше доста тотално различно от твоето. Какво ти е мнението? Как психически той е готов ли? Той е добър боксьор, но до този момент се е бил единствено с Майкъл Хътър, който е добър наистина и единственият боксер, който той все пак и направи равен мач с него, който е Майкъл Хънтър. Да, Майкъл Хънтър е един от най-добрите боксери в щатите и той направи равен мач с него, което значи, че все пак беше му безкрайно неудобен, което нали, доказва, че той е изключително добър боксер, но все пак аз съм друг човек, различен и ти му казах, ще му нанеса много хубави поражения. Кобра, благодаря ти много. Успех. Оставам те да почиваш. Имаш един ден до двобоя. Няма какво, аз презареждам в движение. Точно така. Заредете с пулеви. Заредете вас. Всичко най-добро. Ето го оръжието. Всеки трябва да подобрява себе си. Да, и да намира начин да се зарежда. Точно, да се презарежда. Да почива в... Когато работи, да почива. Битката, България, Кубрат Полев, Тервел Полев, 14 май, събота. Поздрави на всички българи и в България, и които са в чужбина, и които са в щатите. Специално ги поздравяваме, който може да заповяда на матча. Ще бъде интересно, ще бъде голямо шоу, голямо събитие. На всички не може да раздадем билети. Билетите не са скъпи, има евтини билети по 30-40 долара. Заповядайте, ще ни бъде приятно, ще бъде приятно да чуме гласовете и най-накрая ще... Не се прави, това ви зарежда вас най-вече. Най-накрая ще се опитаме да ви заредиме вас също. Естествено, че любовта е взаимна. Кубрат, успех! Благодаря. Успех, благодаря от сърце! И аз благодаря. Да живее България! Точно така, да живее България!